Това се чупия, чупия от цялото ми шкожи. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на трансформиращи състезания. Както сте видяли, той най-вероятно ще бъде един от малко по-болезнените. Няма да ви спойлвам. Преди да започнем, ако желаете още трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Оре, тази е плешива! Приятно ли е, хубаво ли е, да, тази е малко. Няма да коментирам. Аз съм майко колко назад. Нико е българин, Нико. Дай ми слипстрим, момче, ще ми се българин. Искам слипстрим. Казва Марина! И гледай сега как повече се спуска за воя. Което означава, че мога да се взема за воя като нормален човек. Без слипстрим. Той с слипстрим мога да го вземеш нормално. Да, не можеш да го вземеш нормално. Трябва да биш. Хайде, първи трансформ. Моля ти се. Vigilante! Моля! Да, и нямам къде да ползвам бустер. Уникално! Аз съм със сладичка. Жигуля. А, аз ако посъстрива пуста на Vigilante-то съм мъртъв. На тебе не ти трябва и тя и така е бърза. Не е достатъчно бърз, защото пред мен има един моторист, който се движи по-бързо. Ай, моториста е топ тука. На дъжд винаги моторите са най-добре. Да, знам. Окей, даде ми хубава кола. Охо. Брат, стига бе! Патика смеша имаш. Как да спра, няма да се лъжем, защото Vigilante буста ми унищожи всичко. Как, брат, защо са толкова зле направени нещата, бе? Това още не е моя вина в момента. Няма как да знам, че ще минем от тук. Добре, аз доста не съм се блъснал. Аре, то пред мен да не е толкова бърз с кометала. Извинявай много, това не е толкова бърз. Така, проправяме си път. А така, явно тази игра ще ме... То път играта ще ме кери с супер добри пари. Той не може да завие с това никога. Вижда, брат! Не... То не завива! Че тежко, тежка смърт за пича. Оле, майко! Ей, ако бяхме на контакт, ей, ако бяхме на контакт. Най-накрая между другото ми дах кадърни коли, не знам какво става. Това не е играта. Де се стезани, да, къде бяха хубави неща. Това е, защото... Не знам защо всъщност. Аз тук се чувствам като в ванилата, всичко ми е розово или лаво. Ама защо ти е... В смисъл на ванилата какво е, че ти е розово или лаво? Ванила юникорна. Брат, катастрофиран, не мога да карам на дъжд, не мога просто да... Аз до сега не съм се ударил нито един път. Аз мога да карам след това състезание. По принцип, когато не печеля, карам уникално добре. Айде, пак ми даде армор бокс. На оффроуд, ми GG, точно похвалих играта. Ча да видим? То не че е лошо, да просто не мога да карам. О, леле, брутална кола! Ако беше обаче и на асфалта... Познай кое ми даде, най-доброто за сумото. Вирчото. Какво върчо, бе? Брат, аре, бе, дете, защо всички отпред са супер коли? Аз не виждам нещо, което не е супер кола. Освен мен. Да, всички сте са супер коли, ей, от ни такива. Умряме първото място. Нямам думи. Не. Аз получих най-бавното нещо в играта. Аз получих най-завиващото нещо в играта. Добре, сега, кажи ми как да се състезавам, бе, пич, бе, кажи ми, бе! Ей, след малко ще направят! Не знам! Брата, в сървър да дъжда е направен по-реално, ама аз не съм свикнал да карам на толкова пъзгаво време. Вълчи тя. Така! Не ме интересува, това стезание ще го завърша без да се ударя нито един път. Изключваме стената в началото, с която си помогнах, но... Това не беше някакъв... Помагащите стени не ги борим за катастрофа. Да. Аз това го удря много често, за да мога да си взема по-лесно. Добре, сега кажи ми неговата семка, как да завия с това нещо, бе? Не знам. Майко, трансформ! Кой ще кае играта да ми помога да спечеля без някакъв трол за война края? Шафтър. А, това е финала. Аз съм четвърти. Еми, GG. Моля, ти си на финала? Свърших, да. Завърши. Нямам думи. Кога? А беше зад мен. Пич, аз бях първи през цялото състезание и накрая катастрофирах като дебил. Еми, GG! 12-ти! Без нито един сблъсък! 12-ти! Перфектно състезание! Добре, пистата е интересна. Изглежда като... череша, която е изядена наполовина. Самоубий съм. Така!
Това нещо... Аз вече не мога да спира на стола, не мога повече. Имам нужда да стана. Колко ли си потен? Бат, не го говори на клипа, не се вижда, че съм потен толкова. Така е, като няма климатик човека през лятото. Еми, ти вече 3 седмици не мога да го правиш този климатик. Не го правям аз. От някакви Пловдив ще ли да идва, баща ми ги намерил. Ти все намираш... Не, аз хора, не намирам нищо, да те бавя 2 месеца. Бе, пич, не знам. Не се занимавам с климатика аз. Не съм го чупил, аз няма да го плащам, така че не ме... Как да и сега колко хора ще бъдат прецакани? Ай, дегас, газ. И така... Защо си като искат да изберем спешъл и какво беше това? И да, към ми. Ще катастрофирам. Добре, не катастрофирам толкова зле. Слипстрима не мога да го владееш с тия неща. Да, тук е малко трики. Аз и не виждам пътя добре от толкова към. Първи трансформ. Техника, добре става. Панче, пони. Пони. Аз излизам начало с техникала. Техникала не е чак толкова зле. Е, не, да. Понито, добре, че имам слипстрим, че да карам бързо. Каминах на коса. Че това пони не се нуждава от бомбони. Брат, бавен ван. Още един трансформ? И как няма видео без пони? Какво става с това пони? Поне няма цербери вече. Я да видим дали ще ми даде цербер. А не, даде ми автобуса. Оле, това е по-зел цербер. Даде ми, оле, обръщащия се автобус. По-добре него. А не, това е просто училище на автобус. Това е бейсик автобус, това не се обръща. А не, обръща се. Просто е още по-бавен и от друго. Мале! Бата, аз карам днеска с динозаври. Това състезание е едно. Ти караш с динозаври! Пич, няма по-голям динозавър от Скулбъса. Има! Брикейт! Това... Да, моето със си... Ами, не знам всъщност. Скул автобусът е по-голям, но... Ти си по-тежко. По-бавно! Как се балансират нещата. Брат, виж! Защо? Виждам те! Мишот беше много на първо място. А защо трансформа е на майната си? Дори аз не знам къде е трансформа. Мистер автобус! От първи 21-ви, къде е баланса, бе? Ей! Ако света работеше така, да, той също работи така. И аз съм с дебело нещо, не бой се, патриот. Да, положението е да го... Добре, хора, това е... Дали ще мога да спечеля само така да съм на топ 10 някак си? Аз ще се боря с топ 5 след този буку, където получих. Аз се боря за топ 10, защото съм 17. Аз съм 20 и се боря за топ 5. Виждам, ти си един-два заборнат за мен. Ти си с много ниски изисквания към себе си нещо. Пич. Това са изключително високи изисквания спрямо нещата, които ми дават. Не забравяй, че тук не изискваш само от себе си. А, да! А изискваш от играта. И добре, дар ми хубаво нещо. Имам шанс. И аз най-после, и сега трябва да дръпна поне 10-ти на позиции с тази кола. О, пича, че взел черна бокрип. Жал ми е за те, братле, моето са болезни в майка. Да, но няма скоро трансформ. Добре, влизам в една от групите, на които са начало. Това моторист се заби. Бате, брутални план. Аре бе, не мога да спечеля нито една позиция. А, сега полицейско, не, това е лошо. Защо всички са получили такива колича, да не мога да ги изпреваря с... Не знам всички, които изпреварвам, освен Чернобога, са супер коли. Аре, има и спортни. Спортни и супер. Аз отивам да си режа вените. Аз съм с някакво SUV, дето е супер бърз. Полицейско. Полис скаут МК2.
Бе, това не е толкова зле. На неговото е по-добре. Всъщност, нали? Това май ще бъде най-лошата ми позиция, докато се състезавам, без да съм се ударил нито един път. Еми, това се случва, слушай. Ти на коя позиция си всъщност? 26-та. Ха! Даде ми нещо хубаво. Оставаше и да не ми даде. Не, на 26-та по принцип дава само хубави неща. Освен ако не си се смолка сме. Прегните дни. Така. Той има просто по-добър шафтър. О, дъпста. О, дъпстата е много средно. Все още не съм се ударил. Какво се завъртя? Yes. Второ място взимам. Ама ти да май беше побиждам. Наистина прав. Ти имам твърде големи изисквания. И не от към себе си, от към игра. Еми, втори, четвърти, втори. Добър клип, мисля. Не беше от него. Така. Събро като първото състезание, когато се отгледам. Супер. Какво си ти, бе, брат? Ще изям нещо. Но няма да е вкусно. Добре, ще го изпреваря тоя поне. Даже и в топ 20 не успях да вляза, пич. Даже и в топ 20 не успях да вляза. Ей, сега знаеш какво правя? Така. Пичове, имам клавиатура, която ми е подарена от Боби. Тя е за чупене. Време е. Просто не издържам. Боби, да видим колко ще издържи твоята клавиатура. Специално ми беше подарена с цел чупене, така че мисля, че в момента е идеалният момент да бъде приложено това насилие. Мале, аз съм... А, добре, посредавам съм. Той да, аз съм малко крутен. А то комет сафарито не е никъде, бе. Купът ми е дали. Пак е добра. Така, сега ще я смениш, не бой се. Мале. Как нищо не виждам. Аз те виждам само тебе, буквално и по тебе карам. Ти се удари ли? Не. Ако да се удари някакъв с твоя цвап? Не знам. Много хора се удариха. Пич, комет сафарито беше един от най-добрите избори, които мога да направиш. Особено ако си в слип стрим пъста. Май, как издрифтих. Чай, че спойлера ми е толкова голям, че ме е страх да не закачи някъде. Комет сафарито е по-добра от това избори. Само от ти го обещая. Добре, ще знам вече. Айде, да видим бе! Оправи... А, да. Патриот, разбира се. Какъв е тоя бор? Боже мой! Дано е добро. Айде, дайте слипстрим! Ти с кво си? Патриот. Аз съм с нещо много малко и гадно за каране. Първите с какво са, бе? Не мога да държа с другите. Аз опитвам да им влязам в слипстрима, да им открадна малко. Си малко по-напред от мен. Да, бях първи. Не бях втори, всъщност първия беше стрелял някъде напред. Не знам какво караш. Дай, е, сега да минавам тука. Аз съм също в слипстрим, шкле, така че... О, не, катафалка. Ели, аз съм смъсъл. И аз съм смъсъл. Добре, това е бързо поне. Да, всички нови мускули са бързи. Този сравнително мог. Дай му! С 260... Мале, чакай, че не мога спра после. Топич се удари. Още държа за вас. Някакъв Вин Дизел влиза в завоя. Брат, ама айде да ми даде малко по-стабилна колица. Пича, хем се удари, хем ме мина, защото просто е с по-добра кола. Брат, дай ми мускули нон-стоп. Сега. Аз съм със спортна... Патриота всъщност не е мускул, но пак е траш. Пак е траш. Не бе брат, hot knife. Не и hot knife. Искам завиване, дори не ми трябва топ спик. Искам просто да... Мале, това сега ще е доста дълго. Защото е чак новата обиколка с него. Ой, не брат. А то трябваше да завива много с... Да. Еми, джи, да ще изостана много, hot knife-а не може. Гледай, брат. Гледай, губе!
Мале, първия къде е? Първия е с... Мале, колко завой пред мен! Първия според мен както няма как да получава толкова какви неща. Да смет просто. Не, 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 той, ако е същия първи, той в началото беше с 5 завоя пред всички. Лиана! Не знам дали... Пален ми даде. Не му гледахме. Да, същия е. Репорт му върми. Той беше в началото с... Някой си излезе от групата и беше хипер бърз. Добре, сега какво да направя? Няма как да не го удара този капан знак. Няма как. Аз до сега не съм сударил. Преди нещо бързо. Даде ми хъсва. Ма камиона. Камиона хъсва. Така, втори... Явно тази игра ще го караме на тези. Това ме мина, защото е с по-бърза кола, но е време за трансформ, който е много важен. Ти си чак на другия трансформ ли, бе? Айде! Познай! Виждам. Не, не ме виждаш. Айде, това е Васил Йорданов, няма значение. О, не! Брат, завой! Да стига, бе! Какво ти даде? Картинг количка! Мотор? Ама да, най-лошия ми твой мотор ми даде. Ще ми даде мотор, ще ми даде най-лошото, което мога да ми даде, защо ми даваш толкова зле? Брат, виж го! Обърна се на тротуара! Ей! С двигател от Хусварна! И сега ще го карам така! А не, има, трансформ, добре, трансформ, трансформ. О, добре, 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 добре. Сети съм. Смяна. Не ме интересува, боря се за Полер. Топ 3. Няма да са топ 3. Скакме, аз трябва кълне. Да съм топ 3. Махме се от топ 3. Айде бе! Свиня кола! Ти днес имаше достатъчно възможности. Нямах достатъчно, защото не съм спечелил, значи нямам достатъчно. Еми ти сам си призна, че си виновен, че не го спечели едно. Да, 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 но той не, не, не съм сам. Вижте, аз съм виновен, че не го видях, защото не, нямаш кога да погледна. Но те са виновен, че са го направили толкова зле, да не мога да разбереш къде да ходиш. Мале, бърках, чакай, че това е толкова бързо, че... Два пъти. Едва го контролирам. Този все още е първи! Топ 5. То Лиана все още е първи, брат! И то много мале! Много е тежка, брат! Щях да катастрофирам, ако не бяхме брата на него. Мале, чай, че тук събрах всички знаци. Пича е много напред, светлини години пред нас. Да, знам. Според мен каква. Не знам как може да се хаква, но... Тингър GT. Ами някакво хаква, не знам. Не, не е честно, просто няма как. Да се сменя колите, викаш сам. Той от самото начало ти казах, че когато бяхме преди смените, беше с няколко зло пред абсолютно всички. А той съм сигурен, че не кара толкова добре, че да ги изпревари. Ето няма как, защото не взимаш слипстрим реално. Да, той беше 5 зло пред нас. Пред последен трансформ. Ами аз ще остана в топ 10, явно това ще ми е целта за това състезание. Еми, аз ако нещо не се обърка до края, мисля, че третото място трябва да си го взема. Добре, станах девети. Пред мен виждам жаба. Жаба, жаборана. А не, това не е жаба, това е оня бързия мерцедес големия обаче. Мисля, че жабичка на тонежа. Четвъртия обаче ме настига. А, всъщност го настигам. Много странно. Молят се, молят се, молят се, молят се. Айде, май си изгубих третото място. Станах седми. Имам още време да ви настигна. Въй, пич, изгубих си третото място, май! Еми, още не си. О, спокейт, а така, а така. Молят се, молят се, молят се, вземи го този завой по-добре. Молят се, молят се, не, изгубих го! Дали ви шиварот! Много верно го изгубих. Чупи клавиатурата на се, чупи от цялата унищожи. Искам да си запазя мястото с токейт, седми с токейт, бре. Добре, сигурен съм, че дори е било и малко болезнено за гледане, не само приятно. Но такъв ми бил късмета. Надявам се да сте се забавлявали с видеото. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!